Адвентен дом. Част 3. Избор на другар в живота. Глава 6. Великото решение. Щастлив или нещастен брак? Ако тези, които имат намерение да встъпят в брак, не желаят той да има разрушителни последици, трябва сега да го направят предмет на усърдни сериозни разсъждения. Тази стъпка, направена неразумно, е едно от най-ефикасните средства за унищожаване на мъже и жени. Живота става един товар, проклятие. Никой не може така успешно да разруши щастието и силата на една жена и да направи живота й съкрушително бреме, както нейния собствен съпруг. Никой не може да извърши 1/100 част от това, да замрази надеждите и стремежите на един мъж, да парализира неговата енергия и да разруши неговото влияние и перспективи, както неговата собствена съпруга. Много мъже и жени поставят своя успех или неуспех в този живот и своите надежди за бъдещия живот в зависимост от часа на женитбата. Бих искал да направя така, че младите да видят и да почувстват опасността от създаване на нещастни бракове. Женитбата е нещо, което ще повлияе и засегне вашия живот, както в този свят, така и в бъдещия. Един искрен християнин няма да предприеме плановете си в това направление, без уверението, че Бог одобрява неговата постъпка. Той няма да желае да избира за себе си, но ще чувства, че Бог трябва да избира за него. Ние не трябва да угаждаме на себе си, защото и Христос не угоди на себе си. Аз не искам да кажа, че някой трябва да се ожени за човек, когото не обича. Това би било грях. Но не трябва да позволяваме на нашето въображение и чувства да ни водят към гибел. Бог изисква цялото сърце, върховната преданост. Бързо и бавно. Малцина имат правилни възгледи за брачната връзка. Мнозина изглежда мислят, че тя е постигане на съвършено блаженство. Ако те обаче биха могли да знаят 1/4 от сърдечните болки на мъже и жени, свързани с веригите на брачната връзка, които не смеят и не могат да разкъсат, те не биха се изненадали защо пишат тези редове. Женитбата в повечето случаи е един тежък ярем. Има хиляди, които са се оженили, но не си подхождат. Небесните книги са пренатоварени с беди, нечестия и хули, които се крият под мантията на брака. Затова именно аз бих предупредила младите, които са във възраст подходяща за женитба, да бързат бавно в избор на другар в живота. Пътят към брачния живот може да изглежда прекрасен и изпълнен със щастие, но дали няма да бъдеш разочарован и ти, както хиляди други са били? Онези, които възнамеряват да встъпят в брак, трябва да размислят добре какъв ще бъде характера и влиянието на дома, който те ще основат. Когато те станат родители, на тях бива поверено нещо свято. От тях зависи до голяма степен благополучието на техните деца в този свят и блаженството им в бъдещия живот. Те определят до голяма степен телесния и морален образ, който техните деца ще приемат. От характера на дома зависи състоянието на обществото и влиянието на всяко семейство ще повдига или сваля блюдото на неговите везни. Важни фактори при избора. Голяма грижа трябва да бъде проявена от страна на младия християнин при създаване на приятелства и в избора на другар в живота. Внимавайте, за да не би това, което сега мислите за чисто злато, да се окаже прост метал. Светските приятелства поставят спънка по пътя на вашата служба за Бога и много души погиват поради нещастни връзки, било търговски или брачни, като се свързват с такива, които не могат никога да издигнат или облагородят. Претегляйте всяко чувство и наблюдавайте всяка проява на характера, на лицето, с което смятате да свържете съдбата на живота си. Стъпката, която се каните да направите, е една от най-важните във вашия живот и не трябва да бъде направена прибързано. Докато вие можете да обичате, не обичайте сляпо. Размислете грижливо, за да видите дали вашия брачен живот ще бъде щастлив или нехармоничен и нещастен. Задайте си въпроса: ще ми помогне ли тази връзка по пътя към небето? Ще увеличи ли любовта ми към Бога? Ще разшири ли моята сфера на дейност в този живот?
Ако тези отговори не представят пречка, тогава вървете напред в страх Божий. Много мъже и жени встъпват в брачната връзка така, като че ли единственият въпрос, който се поставя пред тях е дали се обичат един друг. Но те би трябвало да разберат, че върху тях почива една отговорност в брачната връзка и след това. Те трябва да обмислят дали тяхната рожба ще притежава физическо здраве и умствена и морална сила. Но малцина са движени от по-възвишени подбуди и съображения, които не могат лекомислено да отхвърлят. Именно, че обществото има права на тях, че тежестта на влиянието на тяхното семейство ще влияе за издигане или сваляне на везните. Изборът на другар в живота трябва да бъде такъв, че да гарантира физическото, умственото и духовното благосъстояние на родителите и деца. Той трябва да бъде такъв, че родители и деца да могат да бъдат едно благословение за съчовеците си и да прославят своя Създател. Качества, които трябва да се търсят в бъдещата съпруга. Един млад мъж ще търси за своя другарка и съпътница в живота такава, която е трудолюбива и способна да носи своята част от бремето на живота, чието влияние ще го облагородява и възвишава, и която ще го направи щастлив с любовта си. Разумната жена е от Господа. Притчи 19:14. Сърцето на мъжа й е уверено в нея. Тя му се отплаща с добро, а не с зло, през всичките дни на живота си. Притчи 31:11-12. С мъдрост отваря устата си и законът на езика й е благ. Добре внимава в управлението на дома си и хляб на ленност не яде. Чадата й стават и я облажават. Мъжът й и той я хвали. Притчи 31:26-29. Който е намерил такава жена, намерил е добро и е получил благословение от Господа. Притчи 18:22. Ето нещата, които трябва да се обсъдят. Ще донесе ли щастие в твой дом тази, за която ще се ожениш? Икономична ли е тя или ако се ожени, не само всичките свои средства ще харчи, но и всички твои, за да задоволи суетността и желанията си за показ? Правилни ли са нейните принципи в това отношение? Притежава ли сега нещо, на което да се разчита? Аз знае, че за ума на един мъж, увлечен в любов и мисли за женитба, тези въпроси ще бъдат отхвърлени, като да нямат никакво значение. Но тези неща трябва да бъдат своевременно разгледани, защото те имат значение за твоя бъдещ живот. В твоя избор на жена изучавай нейния характер. Ще бъде ли търпелива и старателна? Или тя ще престане да се грижи за твоята майка и баща във време, когато те се нуждаят от един силен син, на когото да се облегнат? Дали тя ще го отдръпне от тяхното общество, за да провежда своите планове и да задоволява своите собствени желания и да остави баща и майка, които вместо да спечелят една любяща дъщеря, ще изгубят сина си? Качества, които трябва да се търсят в бъдещия съпруг. Преди да даде ръката си в брак, всяка жена трябва да се запита дали този, с когото ще свържа съдбата си, е достоен човек, какво е неговото минало, чист ли е животът му, дали любовта, която изразява, е от благороден, възвишен характер или е само една обич на чувствата, притежава ли той характерните черти, които могат да я направят щастлива, ще може ли да запази своята индивидуалност или пък ще трябва да предаде на мъжа си своя разум и своята съвест. Като Христова ученичка, тя не е своя си, а е купена със скъпа цена. Ще може ли да почита правдата на Спасителя като върховна? Ще може ли да си запази тялото, душата, мислите и целите си чисти и святи? Тези въпроси са от голямо значение за благоденствието на една жена, която възнамерява да встъпи в брак. Нека жената, която желая да сключи мирен и щастлив съюз и която иска да избегне окаянство и скръб в бъдещия си живот, още преди да отдаде любовта си, се запита: има ли любимия ми майка? Какъв е нейният характер? Признава ли той своите задължения към нея? Взима ли той под внимание нейните желания и нейното щастие? Ако той не почита и не уважава своята майка, ще показва ли любов, доброта и внимание към жена си? Когато новостта на брака премине, ще продължава ли да ме обича? Ще бъде ли снисходителен към моите грешки или ще ме критикува, ще властва над мене и ще ми диктува? Истинската любов отминава много грешки,
любовта не ги съзира. Приеми само чисти, мъжествени черти. При такова напътствие една жена ще приеме за другар в живота само такъв, който притежава благородни, мъжествени черти на характера. Един мъж, който е трудолюбив, предприемчив и честен, който се бои от Бога и го люби. Отбягвайте онези, които са непочтителни. Отбягвайте онези, които обичат леността. Избягвай онзи, който се подиграва със святите неща. Отбягвай обществото на онзи, който има лош език или е привърженик на употребата на една чаша ликьор. Не слушай предложения на мъж, който не съзнава своята отговорност спрямо Бога. Чистата истина, която освещава душата, ще ти даде кораж да се откъснеш от най-приятното познанство с онзи, за когото знаеш, че не люби и не се бои от Бога и не знае нищо от принципите на истинската праведност. При приятеля ти винаги ще можеш да понасяш немощите и незнанието му, но никога и неговите пороци. По-лесно е да направиш грешка, отколкото да я поправиш. Женитби, които са чувствени и себелюбиво планирани, обикновено не завършват добре и често се оказват нещастни. Измамени се виждат и двете страни. С радост те биха развалили това, което при сляпо влечение са извършили. В тази работа много по-лесно е да направиш грешка, отколкото след като е направена да я поправяш. По-добре да се развали немъдър годеж. Но макар да е станал вече годежа, без да сте разбрали добре характера на лицето, с което смятате да свържете живота си, не мислете, че годежа ви налага непременно да встъпите в брак или да се свържете до живот с едно лице, което не може да обичате или почитате. Внимавайте, когато правите годежни условия. Много по-добре скъсайте годежа преди брака, отколкото да се разделите по-късно, както правят мнозина. Ти може би ще кажеш, но аз дадох вече обещание и бива ли сега да го оттегля? Аз отговарям, ако си дал обещание противно на свещеното писание, на всяка цена си го оттегли без бавене и смирено пред Бога си покай за омайването, което те накара да дадеш такова безразсъдно обещание. По-добре си оттегли обещанието в страха Господен, отколкото да го опазиш и с това да опозориш своя Създател. Всяка стъпка към брачната връзка трябва да се характеризира с решителност, простота, искреност и сериозно желание да се живее според Божията воля и за Неговата прослава. Бракът се отразява върху по-късния живот, както в този, така и в бъдещия живот. Един сериозен християнин няма да планира нещо, което Бог не може да одобри.